Здравейте на всички ме гледате. Днес ще снимаме на Майнкрафт. Така, сега. Първо ще започнем да събираме храна. Сам момент. Да видите ли да снимам. Да, снимам, супер. Така, ако чуете сега някой да лай, сори. После ще след малко ще се махне. Няма се преценяте. Така, вече имам 2 суропилешко. Спалнама на най-гадния байом за мен. Което е малко гадно. Да. В момента качвам един клип как се прави сервер на Майнкрафт онлайн. Значи сега ще обясня по-подробно за този сервер. Сега, като отворите това всичко, се направите стройки, тръгне сервера, правите там онлайн мод, дисплейт, задължително, понеже, нали, онлайн мод е закупана игра. Изчакайте, отново съм тук. Сега ще събера още малко дърво и смятам да изчезвам. Така, събирали 12 дърво, изчезвам. Толкова ще ми е достатъчно. До 12 или 18 правиш един стак обработен, не се спомня, май 12. Затова ще взема 12. Няма как да 18, защото 18 може 2-3 стака и половина. 12 взех. Това ви го скъпам, айде да ни... тук няма. Окей, смятам да тръгвам. В още храна ще ми трябва. Аз на какво игра? Окей. Да, значи ще огладнявам. Супер! Тук намерих страхотно бамче, където ме видях прасенце, яко е така. И с прасенца. Бързо, бъде бе. Бързо бе. Не е баш всичкото. Ей, тъй. Да, би трябва... Не. Да, бе, де. Така. Правим крафтинг тейбъл. Оставаме го. Сега же късмете, ако намерим едни овци. Така, сега... Нещо ми става с ръката. Така... Сега, правим си меча. Така... Върнем частта. Трава и тъй. Сега. Ела ти прасенце, после ти си, нали, да. Какви са те парсета, бе, пускат само по 3 пажуле. Към прасенцето. И всяко и това пусне по 3. Ей, това пусна. Пак де, събрах 7 пържоли и 2 пилешко. Грешка 3 пилешко. Сега ще направим едно малко пиленци. Аз знам един трик как да спомват. Трябва да целите яйцето в него. Много рядко не става, както сега. Кой значи, че сме късни. Овце ли си това там? Кажи ми, че са овце. Yes. Тук си е прекрасно. Сега намерих овце. Къде отида? Сега намерих овце, легло ще се направя. Супер. Сега се запътваме. Бързо, че трябва да ги изпече тези неща, защото ще огладнем след малко. Затова викам право си правя кирка. Да не огладнявам, да не си хъба храната. Затова няма да спрента. Сега бързо правя си една кирка. И ще правим мина. То няма да е мина, да събера малко кабелствам просто тук. Така. Хоп. Кабелствам.
Събора някъде към... Да, събора някъде към 7. Така, чакайте само да видя дали скачи клипът. Да, качил се. Охо, супер айрон. Днеска нещо много ми върви, бе. Сега да направим една печка. Да си за печката. Опа. Вместо шифта да задържах контрола. Така. Сега. Да изпечем и храната. Така. Сега да изпечем с малко такива работки. Сега, докато това спече, аз предлагам да отидем да копаем айрана. Чуй се защо съм на 1.7.2, ами обичам си тази версия. Така. Правим огнената кирка. Аз пък огнената кирка. Правим си каменната кирка. Бързо ги вземам да се наям. Като се тъмни... Защото идват мопчета. И аз трябва съм приготвен с каменен меч. Точно как ми се запазва 2 кабластън, обаче... Сега отиваме да вземем айрона. Не виждам. Трябва би торч. Светлина. Къде е светлината? Кой иска си? Не, няма повече айрон. Така, сега. Аз викам да си правя легло, защото взе да се тъмва така, как гледам. Или поне съм. Вече трябва да лягам да спа. Така знаете. Южни трибуни съм бил. То там имаше и още овцеца, ама не исках да гледам. Сега поставяме леглото и... легнахме. Така. Сега. Всичко се развива хупери. Така, нека изпечем след това. Трябва да си направим един чуес. За това бързо дърво. Отиваме с дърво. Пак казвам, няма да спирате много, защото храната ми е малко, а малко имам само пилета. Които наяжат по 3 бутчета или 4, не се спомням. Май наяжих колкото и другите изпечени паржоли и така работи. Само че сега не знам къде ми е къщата. Нищо, ще тръгна там и ще намеря. Само и сега ще спрем да се намеря къщата. Ето, тук някъде ще е. Така, колко дърво? Супер, изпекло се пиленцето. Сега, ако може да изпече тази руда... Не, няма. Ще трябва малко повече. Да сложим всичкото, нали? О, да, вече имаме айрон. Аз викам след малко да сложа един чекпоинт тук.